на хората и те му се радват. Разбирате, това са абсурди. Сега разбираме, че са спрели пътните ремонти от служебната власт. Аз се опитвам да се свържа с премиера Гюров от един месец, с госпожа Бъчварова, която началник на кабинета му, бивш началник на кабинета и на Борисов. За нея това не е проблем да била при Борисов, обаче за други хора е проблем. За да помоля господин Гюров да прави това. Не да проверява на хартия, а да отиде да вземе такива ядки от всички пътища, които са ремонтирани и за които има съмнение, че са направени некачествено. Ако не знае къде да отиде, ние ще му кажем. И да изследва сцеплението, да изследва фракцията, да изследва асфалта и да даде всички тези факти на прокуратурата. Защото това, което прави аз и разкривам тези негодници, съм подсъдим. Ето показвам на камерата, призовка да се яви като обвиняем на 8 април в съдебната зала в Плевен. От тези хора, които свършиха това, Значи бавното правосъдие не е толкова бавно, защото се е задействало. Точно така. За мен делото беше образувано за изкълпено за 1 месец и аз съм подсъдим за клевета. За това, че ги разобличавам. Така че господин Гюров, ако иска да бъде полезен на обществото, не да спира ремонтите, а да осъществява контрол на ремонтите, защото ние плащаме за услуга да използваме нормални пътища и когато плащаме тази услуга, ние искаме да я получим. Така че, ако той ни спира услуга, трябва да спреме да плащаме. Това е логиката, разбирате ли? Докато сме на тази строго пътна тема, господин Попов, което е вашата тема, разбира се, моля ви да ни обясните какво стана с делото за Филип, което рестартира, нулира се, започва това не е ли скандално и ни обяснете защо е това? Това е причината аз да съм във вашето студио днес като кандидат за депутат. Това е една от стотиците причини. Делото Филип се гледа 25 пъти, 25 съдебни съдения. Аз съм присъствал вътре заедно с родителите на Филип. Майката на това прекрасно дете трябваше да слуша как детето й е умирало. Баща му е минал през място инцидента, защото го е търсил цяла нощ и никой не му се обадил, че детето е мъртво. Видяла е кръвта му, която се мина от тротуара на метри от МВР. И в момента съда изследва дали аджеба, този човек, който е бил пиян, който е карал с превишена несъобразена скорост, е убил детето му. Какво има да установяваме, какво има да изследваме? Какво има да изследват вещите лица, които не се явиха на предишното заседание, тъй като се готвили за изпит и нямали време. Не имаха време да дойдат да протестират в защита на професор Карапетков в съда в Плевен и да вдигат лозунги, тъй като ги настъпихме и вече те никога не можат да безчистват повече. Ако българските граждани искат да има реална правосъдна реформа, защото тя минава и през закон за вещите лица и много неща, които трябва да се направят на ниските нива, не само да сменяме едни хора с други, трябва да подкрепят Сияние и мен. И дори Сияние предлага да отпадне и функцията на главен прокурор. Толкова години, аз как се помня, Татарчев, Никола Филчев, всички след него, те са били изключително спорни и имало напрежение около тази фигура и този пост. Да отпадне функцията на главен прокурор. Да нямаме главен прокурор, ще подкрепиме Велико народно събрание. Една от критиките към вас е точно това, че вие подкрепяте Сарафов, защото той ви подкрепя за по-строги наказания за пияните и други шофьори. Строги наказания искаме. Ние искаме бързо и ефективно правосъдие. Не подкрепяме никого персонално, ние подкрепяме справедливостта и държавата, която я налага. Затова искаме да отпадне функцията на главен прокурор, която е толкова спорна, да няма главен прокурор и да видим системата как ще се саморегулира тогава. Интересно е вашето предизборно поведение, господин Попов, на Сияние. Първо, заради потенциала, който крие тази формация. Това е едно на ръка. Второ, защото вие наистина имате много, вие знаете много добре публичните упреци, знаете какво пишат навсякъде по Фейсбук. Първо, че сте от ГЕРБ, второ, че сте с Сарафов, а сега казвате съвсем различно нещо. Дистанциране се нотариално и от Борисов и от Пеевски. Не желаем главен прокурор, т.е. съвсем конструите си вашата кампания по съвсем друг начин. Никога не съм твърдял такива неща. Това, което съм говорил преди и го говоря сега, това са различни интерпретации. Аз го обясних и в друго телевизионно студио. Ако се срещам с госпожа Захарова, ставам част от ПП. Ако говоря с господин Сарафов, ставам част от ГЕРБ. Аз в ГЕРБ нямам какво да се срамувам. И вчера дори заявих, че съм бил координатор на 50 човека и ми звънна един приятел, каза, ти ще го те не бяха повече от 30. Извинявайте, от нас абсолютно нищо не е зависело, така че тази тема е затворена, не искам повече да коментирам. Това са абсурдни неща. Попитайте Румяна Бъчварова какво работа има с ГЕРБ, например. Попитайте Василен Василев, попитайте Кирил Петков. Те са много по-свързани с ГЕРБ, отколкото съм аз.
Така че не са Какво състоятелни такива. означава думите ви, като си свършим работа, си тръгваме? Какво означава? Това означава ли, че сте концентрирани всички партии? Вие знаете, че си имат различни профили, едни са в икономиката, в социалната дейност, в външната политика. Вие върху какво точно сте концентрирани? Ние сме Само концентрирани върху върху правосъдието, върху пътните убийства и пътната безопасност и върху здравеопазването. Основно върху тези теми сме се фокусирали, но те обхващат като цяло неработещите институции. Това е. А какво означава, ще си тръгнем, като свършим работа? Когато дела като това на Филип и като това на Сияна не се гледат в 20-30 заседания, а приключват за 2-3 заседания. Когато вещите лица започнат да си вършат работа и си предават на време експертизата, а не правят този Карат Петков, той прави няколко стотин експертизи, това физически е невъзможно, нали знаете? Получава 1 милиони за това. Ще си свършим работа, когато жертвите на пътя намалеят и стигнат до тези европейски нива, които са нормални. В момента България и Румъния са лидер убити на пътя. Единственото нещо, в което сме лидер в Европа и продължаваме да бъдем, въпреки всички усилия. Затова не е направено необходимото и затова ние решихме да влизаме в политиката. Извинявам се много. Ако сте в Народното събрание, каква е визията ви? Вие казахте посредник като спойка между различните сили. Тоест, вие като опозиция ли се виждате? Като ще търсите ли път към властта? С кого можете да управлявате? Зависи кой е готов да приеме тези условия, които ние ще поставим. За да бъде ясно разбран и да не бъдем критикувани излишно, ще поставим няколко условия и теми, които ще обявим публично. Това ще стане следващата седмица и това ще бъдат нашите червени линии. Тоест, който желая да направим истинска съдебна реформа, а не клишета, да излъчвам постоянно, който смята, че може да направим истинска здравна реформа и да спре източването за парите за здраве, който застане до нас за да намалим жертвите на пътя и приеме това, което предлагаме. Например, ние предлагаме една много сериозна реформа в Министерството на транспорта. Министерството на транспорта трябва да стане Министерство на транспорта, съобщенията и пътната безопасност. Всички интелигентни системи от за контрол на трафика и контрол, включително на винетките, да отидат в Министерство на транспорта и да се работи към появата на така наречения единен контролен орган. Тоест, агенция автомобилна администрация, която в момента само генерира корупция, се слива с така нареченото управление, което контролира винетките и вече няма да имаме 100 екипа, ще имаме 600 екипа с 600 автомобила в цялата страна, които да контролират товарния трафик. И какви абсурди чуваме сега, че представете си, готвят се мерки за разсрочване на лизинга на транспортните фирми. Отново убийски неща. Тези транспортни фирми имат огромен ресурс като пари и като гласоподаватели. Защо не... Пловдив, нещо различно от предишната плевенска листа. Пловдив и 25-ти район Радостин Василев меч. Здравейте, господин Василев. Добро.